Извинете хора за прекъсването на видеото, но искаме да ви кажем, че този видеоклип ще бъде заснет на 2 деня. Сега в момента ще гледате първия ден, но ще видим, ще качим видео и за втория ден. Здравейте хора, в днешното видео ще влизаме в изостаната гара на село Джурово. Ако искате още такива видео, може да се абонирате, да харесвате и да споделите с приятели. Останете до края на видеото, за да може да разберете историята за тази гара. Благодаря. Нека да влизаме хора, айде да започнем в първата стая, която Брат, това го нямаше като дойдохме вчера. Тук хора някой май живее. Брат, вчера го нямаше, бе. Наско. Хора, това за първ път ни се слуша. Снимахме това видео и вчера и онзи ден, но тези неща ги нямаше тук. Брат, какво се случва? Не знам. Тато яга нямаше, брат. Която яга? От тук отгоре, вижте. Чакай, трябва да вземем някакво... Тръгвайте. Ей! Има някой. Не го шо. Брат, тази врата вчера беше... Тук имаше врата. Тук имаше врата, бе. Не, беше от другата стая. Давайте. Тук има чадър. Хора, за първи път ни се случва някой тук да идва, да живее. И да идват да се... Има някой тук. Не, няма никой. Дайте ходим в другите стаи. Хората мъзга на 50 абоната ще влизаме долу в мазето на гарата. Може да се абонирате, да споделите. Брат, някой да няма долу, бе. Да, но не. Брат, ако... Добре, тук ми изглеждате никой не е такова. Да. Тук нищо няма. То се вчера това. Това се вчера. Добре, там са другите стаи. Майко. Но... За първ път ми се случва да видя това нещо. Защото това ни е първото видео, което снимаме. Защото другите не са неуспешни, Гошо. Нека влезем в другите стаи. Майко, вижте хора. Има много стъкла, внимавайте те стъпвате. Тази селфетка вчера... Нямаш. И тук нямаше тия мухи и това. Брат, тук нещо се случва. Така. Не мога да разберем какво става тук, но... На мен, честно ви кажа... Нямаше вчера. Да, нямаше ги. Нямаше ги. Брат, тук... Керамидата нямаше, бе. Та керамида. Не, бе. Отивайте напред. Добре, тук... Не. И та керамида нямаше. Тук някой си живее хора. Брат, я тук някой да влезе с врата да види. По принцип нямаше хора. Кошо, влизай. Не бой се, бе. Влезни, бе. Ние идваме и ние, бе. Никой няма тук в тази... Чакай да стая. В тази стая никой няма. Давайте да излизаме вън. Дайте да Иначе хора, това е от сградата, много е малка, знам, ама това ни е за първи път ни се случва да има някой, който да живее тук в тази сграда. Нашият някой да няма долу. Къде са тази точка? Хора, сега така да ви кажа, чухме нещо, спряхме
камерите за малко, но чухме, че някой има долу в подземия, в мазето на селото. И сега, ако се върнем и това, където го, тази лазглавница или каквото и да е, Ще бъде качено на шортс. да, ще бъде качено това в видеото, но съжалявам с хората, че няма да ви разкажем историята за това, за гарата, но съжалявам, чухме някакъв шум от долу от мазето. Не, това не беше надупчено, някой го е разкал с това си. Е така, брат. Тук някой е бил 100%, но искам да ви кажа, че спряхме камерите за малко да си починем малко и да разкажем историята както трябва, защото нашия приятел ето го не може да разказва както трябва, но чухме, че има някой е там долу, е там хора долу. Някой да штрака с запалка. С запалка, с хвърляне на камъни, не знам какво е хора, но ще дойдем утре вечерта, не вечерта, утре по това време към ето часа 7:13 минути. И ако е това тук, съжалявам не се вижда на камерата, е това ако го няма и онова където ви го показах, тези разгонници, някой има вътре и ще влезем да го пребием някой ден. Ще влезем с метания. Така че съжалявам хора, това ни е първото видео заснемено но някога. Съжаляваме, че не можахме да снимаме много, но надявам се видеото да ви хареса и да се абонирате. Моля, оставете по един лайк, споделете с приятели и ще се видим някой друг път. И така хора, сега ще е втория ден, където влизаме в гарата на село Дюрево, да видим дали още седат в границите на мястото си. Нека да влезем. Последно като влизахме това и тия ги тръгнахме последно, но като гледам никой не е влизал. Я. Така, тия. Една керамида. Може някой да е прескачал. Чай. Дай да умъкнем чернела, ако не покажа. О! Това не беше там. И това, брат? Кое? Това беше тук. Брат. Това беше тук, това. Не. Ти двете не беше. Не бях. О! Това вчера беше там! Това вчера беше там! Хартиите са разместени, хора. Ранчо, вземи някаква пръчка. Елна. Е там, бе. Не бе, тая е програмата. Не пръчка, бе. Това не му се става. Там има отзад до вратата. Вземи там някой. Да хвърлим и нещо. Да видим какво става. Не беше. Не, аз се такова вчера. Аз се мръднах. Тия стъкла ги нямаше, бе. Ами, той това го нямаше. Тая е тази пръчка. Отпред. Тихо. Какво? Там го нямаше никога. Пирамидата на прозореца беше. Ама тя на земята, тия точно не бяха. Не знам да видим. Има ли нещо там? Не. Добре. Дай видим другите страни. Тук... Да, няма нищо. Това малко беше по-на горе. Не, там беше.
Тук. Тук... Гледам, не е влизано отпреди. Тук не. Само там. Това беше ли тук? Не. О, няма как. Влизано. Това го нямаше. Това го нямаше. Та. Какво? Тук някой е мятал камън. Но не е местено. Какво? Да не чу нещо, бе. Трябва да е това, бе. What? И там има. Да прескачаме. Ами не знам, Брат, но не мисля кой там. Брат, там е подземието, някой ще има. Дай да видим, айде. Добре, бутни го това на земята. Тръгай. Така. Добре, няма никой. Това е добре. Но ако има някой... лут? Какво? Нямаше ли? Беги. Що бе? Какво стана? Я ти там виж нещо. Що? Какво? Що пак аз? О, Какво? чу там. Какво си чува? Тихо. Давай. Ами... Нямаш много някакви интересни неща като преди. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Моля да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и да споделите с приятели. Довиждане!